София. Ще снимам, нали може? Да, Надя Иванова се казва. Феномен, какъв феномен? Ами, тя рисува едни малко абстрактни картини, в които влага информация. Тя вижда под земята. А, интересно. Да. И на милиметрова хартия, преди да... Добре. И като нагласи картата, която беше направила, всичко отговаряше на това, което е тук. Терес. На нея дадахме Николай Ренов, прочете го и въз основа на данните тя си седна на милиметрова хартия с линии и с друго възстанови цялата, без никога да идвала тук. Добре. А сега в Малатийската библиотека няма достъп, така ли? Седи си как? Сиди си. Няма достъп. Няма достъп. Еми няма, никой само няма католиците достъп. И то при определени условия. Малтийски орден. Еми да, може да се каже. После Ватиканска библиотека, но Малтийската не е виза. Да, не го допуснаха. Какво има? Къде? В Армения. Ичмиезин, какво е Ичмиезин? Библиотеката. Ичмиезин. Най-древните. Как се казва Ичмиезин? Терес. А в иранската библиотека, знаеш колко? Има 1000 тома. Има... на арабски написани за происхода на българите. И няма един арабист и няма една организирана група от България да отиде, защото те не допускат в тази библиотека, но няма инициатива да отидем и да се разровим и да извадим нещата за происхода на българите. Те се смятат за нас, че бъдат вчери. Иранци. Иранци. Те нали са персийци. Те имат записано. Те го имат черно на бяло на арабски. 1000 тома има записани за нашата история, които те я знаят. Аз говорих с един от арабистите, който е бил там и той каза, аз бях като дете в магазин за играчки. Толкова много работи имало вътре, почнал така на посоки да вади книги и му се кръстосал погледа, искал разрешение да снима, почнал да снима и разбрал, че и това е кауза пердута. Много не обичат, разбираш ли, бяхме... Те не само много не обичат. Председател на Народното събрание напред. От стари хора... Къде? В Иран ли? В Техеран, да. В Техеран? Че... 2011 и ни обичат. Много. Без да сме искали, пуското правителство ни изпраща в три вагона с богомилска литература. Тях... Те ги убиват преди София. И те, като правят, викат леко-леко. Кой период става това нещо? Какво каза, извинявай, че... Ами, пуското правителство ни е изпратило, без ние да сме ги искали, три вагона с богомилска литература. Преди София са отбит влака и си изгорени. Така ли? Да. Заедно с вагони. Да ни бяха ни го връщали. Те щяха да го запазват. А другарите комунисти, начало с Пирински, иранския шейх беше подсигурил сумата, която после тегнахме от Международния валутен фонд, за да не дадат и да не влизаме в тази зависимост и да изпаднем тогава в несъстоятелност. Но комунистите отказаха, за да назабатачат и да надокарат до това положение, да науправляват стойните господари. Иранците щяха да ни дадат една голяма сума. Риза Пахлави да нас спасят от тая криза. Кой? Риза Пахлави, тяхния шахен шаха. Той ли дал парите? Той бяха с Тодор Живко, бяха... Аз ще ги извъртяха. Той е много варна, бе. Той идва тук. След това ги махна, след това махнаха и дойде Хумени. Ай, от Аллаха. Да, наложи. Да, добре. Вътре да долу. И какво казваш, че тук има парно? Да, има парно. Ето, ела да снимаш тръбата, керамична. Ето, това са били въздуховоди, ето ги. Въздуховоди, да. Да. И са нагрявали... Може би това е вентилацията. И какво нагрявали са въздух? Нагрявали са стените. В дворец. А ако някой иска да се мушне навътре, да види как тръбата продължава. Това ще се мушка. Ах, тя съм така. Ах! Да продължава. Ага. Дъното на последната стена. Дъното на последната стена.
камината. От джак. Какво са джак? От джак. А, това ли е? Сме го възстановили малко. Да. Тука? Тървата вече няма обаче. Зазидали се. Парло да има едно време. Чудесно. А, и тук има нещо като тръба. Да. Оп, минали. Да. Добре. Какво трябва да гледаме? Ха-ха.